Ръст на економиката и спад на безработицата през второто тримесечие, месече отчита Националният статистически институт. На годишна база брутният вътрешен продукт на България за периода април и юни се е повишил с 2,2% спрямо миналата година. Отчетен е и ръст на заетостта. Към момента безработицата у нас е 9,9%. Данните показват, че наетите в частния сектор са се увеличили. Нараснало е броят на младежите, които са започнали работа. Скочили са обаче и сметките ни. Пред статистиката даваме с 19 на 100 повече за сметки от миналата година или общо 182 лева месечно.